С изиграването на финалите при мъжете и при жените в индивидуалната надпревара в курортен комплекс Албена завърши държавното военно лично отборно първенство по тенис на корт. При мъжете шампион стана Влайко Пейчев от военен спортен клуб Спартан, който на финала победи с 6-2 Димитър Авджиев от военен спортен клуб Карасура. Честито, шампион в индивидуалната надпревара на тенис турнира Албена 2022 година. Как се чувстваш? Удовлетворен от играта. Имаше доста успорвани разигравания, доста физическа умора, леки разтежения, но в крайна сметка, като завършиш добре, всичко се приема като нещо нормално. Как оценяваш целият турнир като цяло? В последните години, може би, с оглед на организацията, с тези квалификации, които се правят от тема 8-те отбора допълнително, които се включват, нивото значително се дига и най-хубавото, което аз наблюдавам, е, че има доста жени, момичета, които се включват с голям ентусиазъм, което е много положително, и нещо ново, което направиха тая година, е смесените двойки. Трябва повече да дадем възможност на жените да се включат в този спорт, защото и те имат същата амбиция, същия ентусиазъм за игра. При жените шампион стана Десислава Николовска от военен спортен клуб Карасура, която на финала победи с 6-0 своята съотборничка Ина Матева. Двете станаха и шампионки в отборната надпревара два дни по-рано. Честито, шампионка за 2022 година в индивидуалната надпревара на военното първенство по тенис на корт. Първо, как се чувстваш и как видя турнира? Благодаря за поздравленията. Ами всъщност аз миналата година не успях да участвам на турнира поради здравословни причини. И тази година виждам много нови лица, нови хора, както при мъжете, така и при жените, което е само повод за радост, защото очевидно спорта се развива. Конкуренцията, както винаги, с всяка година става все по-трудно. Все повече хора навлизат в спорта, вижда се, че тренират. И все пак се радвам, че две години не успях да стана шампион, обаче си върнах предишната слава и се надявам да продължа така и до година. За първи път тази година и демонстративно се проведе турнир за смесени двойки. Победители в него станаха Павлина Господинова-Желева и Йордан Ников, които на финала победиха с 6-0 Десислава Николовска и Георги Георгиев. Всички медалисти и призори бяха наградени от главния ръководител на първенството, полковник Венелин Дерибеев, който и закри състезанието. Полковник Дерибеев, завърши държавното военно лично отборно първенство по тениса на корт Албена 2022 година. Вашата оценка за представането на отборите участници? Благодаря ви за интереса, който наистина за пореден път военния телевизионен канал проявява към мероприятията на спортния календар на Националната военна спортна федерация. Първо бих искал да кажа от името на цялото ръководство на Националната военна спортна федерация на голяма благодарност на участниците в това най-активно държавно военно първенство в федерацията. 22 мъжки и 17 женски отбора взеха участие в първенството. Разбира се, преди финалната фаза се проведаха квалификации и тук в Албена взеха участие вече най-добрите отбори, най-добрите тенисисти, които представляват военните спортни клубове и формирования. Вижда се едно голямо израстване в играта на всички участници. Един така фейрплей по време на игра, едно голямо приятелство, другарство, което е положително. Искам да кажа, че с това, с тази масовост, която виждаме тук, федерацията изпълнява своите цели, а именно повишаване на физическата подготовка и здравословно състояние на военнослужащите и цивилните служители в военните формирования. За военния телевизионен канал, държавното военно лично отборно първенство по тенис на корт Албена 2022 година, Добрин Иванов.